Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Нов обрат в сагата ЧЕС. Днес Бойко Борисов не се яви пред парламентарната комисия, която разследва скандала, но упълномощи своя финансов министър Горанов да съобщи, че държавата вече няма интерес и няма да участва в тази сделка. А главният прокурор Цацаров изнесе информация пред депутатите. Това е много интересно, че съпругът на Гинка Върбакова е бил разследван през 2014 година за участие в организирана престъпна група за данъчни измами, но само срещу него от всички не е било повдигнато обвинение. Темата ще коментира след секунда Иван Хиновски от Българския енергиен форум. ЧЕС е една от темите, които останаха в сянка при суматохата около неизгонването на руски дипломати от София, заедно с още няколко нерешени важни структурни проблема на българското общество и икономика. Всичко това остана в сянка, но те си стоят. В серия от изказвания на финансовия министър и на шефа на НОИ стана ясно, например, че в пенсионната система се натрупват дефицити, които засягат и трите стълба на осигуряването и които по традиция тези проблеми с годините се задълбочават. Например, има натрупан така наречени пенсионни права за над 15 милиарда лева, който представлява, забележете, 17 пъти повече от парите, които сега се изплащат на пенсионерите. За всичко това говори в денят в 13 с Иван Нейков, бившия социален министър. Всъщност темата с пенсиите поставя въпроса за това, че цената на неизвършените реформи се покачва всеки ден и винаги трябва да бъде платена, но по-голяма. Но пък това плаши политиците, които са на власт, и затова те бягат от горещите проблеми. Точно преди една година, ако си спомнете, станаха известни имената на новоизбраните депутати в това Народно събрание, но сега вече под повърхността започват маневри за подготовка на нови избори, които може да бъдат тази есен или с европейските след година. Например, шефът на СДС Лукарски заговори за някакво обединение с фронта на Валери Симеонов. И за да няма изненадени отново след задаващото се поредно гласуване, добре е да се наблюдава какво става сега и да се търси отговор на въпроса. Кой всъщност управлява България сега? ГЕРБ, националистите машини на Москва и БСП, ДПС и Пеевски или може би това е най-добрият вариант, но май не е истински. Правилата на Европейския съюз. Кой управлява в момента България, господин доцент Стойчев? Ами, съвсем накратко, политическата отговорност за управлението носи партия ГЕРБ, но всъщност тъжното е, че България не се управлява от българските граждани. Който и да управлява, няма легитимност към момента и носител на истинските права да управлява България. Мой гост е политологът доцент Стойчо Стойчев, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Утре ще продължа темата в денят в 13 с професор Евгений Дайнов. Впрочем, като говорим за това, че цената на неизвършените реформи нараства и винаги трябва да бъде платена, много добър пример е във Франция, която от днес и утре ще бъде парализирана от стачка на железничарите, които избраха, вижте, един много оригинален начин на протест. Не работят два дни, стачкуват, работят три. И така до края на месец юни, ако не бъде постигнато споразумение с правителството, това обаче е малко вероятно, защото Макрон е твърдо решен да реформира, да приватизира, да модернизира френските железници. Разбира се, и да превъзпита голяма част от французите, ако успее. Впрочем, във Франция са недоволни от друга промяна. От началото на лятото максималната скорост по всички пътища извън магистралите ще бъде понижена на 80 км в час. Това е важна стъпка в битката с жертвите от катастрофи. Битка, която се води и в България. Вече са почти готови законовите промени, които ще въведат нови правила в три сфери. Първият закон за сервизното поддържане и годишните контролни технически прегледи. Вторият закон, разбира се, за обучението на шофьорите. И третият закон, в него остават само правилата за движение по пътищата. За всичко това ще говоря с Владимир Тодоров, председател на управителния съвет на Асоциацията на пострадалите в катастрофи, който вече влиза в студиото. Продължавам с проблемите на София, за които говорихме и с кметицата Йорданка Фандъкова миналата седмица. Въпросът, който сега се обсъжда, е дали промененият закон за устройство и застрояване на столичната община решава проблема с строителството на високи сгради и дали той не отваря вратичка за строителство в зелени площи. Впрочем, районната кметица на Младост твърди точно това
и иска от президента Радев да наложи частично вето на приетия закон в тази му част. По темата говорих в Денят в 13 с архитект Николай Пърпов, който е на мнение, че промененият закон само узаконява вече направените архитектурни безобразия в София и в бъдеще ще защитава интересите на инвеститорите, но не и на софианци. Ще чуете отново архитект Пърпов в тази емисия. Сега две думи за времето. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. През нощта ще бъде ясно и тихо. Сутринта в близост до водните басейни ще се образува краткотрайна мъгла. Минималните температури тази нощ ще бъдат между 2 и 7 градуса. Утре ще бъде слънчево с разкъсана висока облачност. Ще духа слаб южен вятър. И разбира се, за това затоплянето ще продължи. Максималните температури ще бъдат вече между 20 дори 25 градуса. По морето между 11 и 16. Още рано за плаж. Ето сега. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето сега и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Всъщност въпросът за чистотата на въздуха е свързан и с новия закон за сервизната дейност и техническите прегледи, който ще обсъждаме с Владимир Тодоров малко по-късно. Как да не бъдат формални тези прегледи и да не бъдат допускани димящи камиони и коли?